Και толкова благодарен на другата Дрекова, колкото тя не може да си представи. За изключителното усърдие, с което подготви така чудесно тази вечер и нощ на випуск 90-та. Няма значение, важно е кой ръководи. Важно е кой ръководи. И затова всички единодушно ми казаха от абитуриентките, че изразявам се с заглавието на песента Nothing compares to you, darling Николова. Мисля, че няма нужда да превеждам, нали? Е, тогава танцувайте и се радвайте и домата. Слушаме 23-годишната Шийна Бекова, за която Мадонна се изрази януари тази година, че все още има какво да научи в пеенето от нея. Thank you.
Валя, наистина, когато си отидете в Лодив, ще изчезне половината пляса на техникума в Мисуга. Когато си отиде този чудесен семейен дует, Никола Вит. Но гласа на тези, които бяха с тях заедно, да ги обучават, да ги увеят на живота. Те ще останат завинаги с добри спомени от семейство Николови. Мине ви трябва.